Какво е необходимо да знаем за нарцистичните партньори? Продължаваме темата, тъй като интересът е огромен. Обикновено се говори за това, че има общи черти, като неумението да показват емпатия, да се преживяват нарцистичните натури. Също така не са способни на дълбоки социални контакти, чувства. Това е трудно за тях, тъй като фокусът е преди всичко върху самите себе си и те трудно могат да се поставят в обувките на другия, да разберат как се чувства другия човек и действително да оценят другата личност такава каквато е в нейната многоспектърност, в нейното разнообразие. Просто фокусът е различен, ценностите са различни и е различна и самата философия. Говори се за различни видове нарцистични личности. Тук ще обърна внимание на така наречения тих нарцисист. Какво означава това? И дали става въпрос за истина или за мит, това, че нарцистичните натури, личности имат за цел, поставят се за цел да разрушат другия, да създадат дискомфорт, да разрушат любовта и това е единствената им цел. Аз смятам, че това е един мит и много често при нарцистичните личности и партньори има мечта за любовни отношения, за истинска хармонична връзка, за семейство. Тази потребност, тази изконна човешка потребност присъства. Въпросът е какво се случва и изобщо по какъв начин нарцистичната личност вижда света. Тихите нарцистични личности си мечтаят за любов. Много често те тръгват към определени отношения с идеализъм, с желанието да направят перфектната връзка, да създадат перфектните отношения, да дадат най-доброто от себе си. Това, което се случва след този етап на идеализацията, на въодушевлението, на ентусиазма, на летенето, много често отношенията попадат в задънената улица на разочарованието, критиката, осъждането. Главна причина за това е неумението на нарцистичните личности да проявяват емпатия. Неспособността им да създадат дълбоки отношения. Това е като едно желание, което достига до своя лимит, достига до някаква граница, до някаква стена и там се разбива това желание, тази мечта, тази представа, тази визия за щастлива връзка. И онова, което остава след една такава разрушила се връзка, това е разочарованието, това е болката, това е може би спомена за арогантност, за опита за доминиране, за оскърбление. Въпреки това, убедена съм, че тези нарцистични личности или така наречените тихи нарцистични личности, това е една само от разновидностите, имат желание да създадат отношения. Въпрос е доколко те са способни да ги създадат и какъв е периодът или каква е границата, за колко дълго могат да ги създадат и да живеят в тази система. Просто защото те имат този фокус върху самите себе си и трудно успяват да погледнат през очите на другия или поне да се опитат да погледнат през очите на другия. Онова, което настъпва след разрива на тези отношения, това е пълното разочарование. За тях любовта е свършила. С други думи, когато те